Халелуя, Господи Боже мой, благодарим Ти, че Ти си стана отворена врата за нас. И ние можем да минеме в спасението чрез Теб, Исус. Благодарим Ти, Татко. Боже мой, обичаш ме, вътре в сърцето Ти живея. Толкова добър и толкова верен си към мен, Боже мой, обичаш ме, вътре в сърцето Ти живея. Толкова добър и толкова верен си към мен, Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичат Те сега. Обичам Те, Исус, за Теб от нея. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичат Те сега. Обичам Те, Исус, за Теб купнея. Купнея за Теб. Боже мой, обичаш ме, вътре в сърцето Ти живея. Толкова добър и толкова верен си към мен, Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичам Те сега. Обичам Те, Исус, за Теб винаги си бил. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичам Те сега. Обичам Те, Исус, за Теб купнея. И мисля си за Твоята любов вътре в мен. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичам Те сега. Обичам Те, Исус, за Теб купнея. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичам Те сега. Обичам Те, Исус, за Теб купнея. Купнея за Теб. Само за Теб, Исус, купнея.